Беше събота. Отново седеше сама, втренчила поглед в монитора. Размишляваше, пишеше. Спря. Обърна се и погледна към плаката на любимия си филм. Раздвоение. Да следва ли инстинкта си? Нещо я спираше. Да си ми виждала чехлите? Пореден спор. Нали се разбрахме вече къде ще учиш? Не оставяй друг да избира вместо теб. Следвай инстинкта си, кандидатствай в надвис, завладей света.